Петя Бояклиева и Кристина Димитрова бяха специални гости на Диан Неделчев, по-известен като Икебаната. Поводът бе рецитал на скандалния шоумен в чест на албума му «Дъртака». С воденето на вечерта професионално се зае Томас Пространов, който дори пригласаше на енергичния певец. Сред присъстващите се отличи доайена Тончо Русев, който само преди дни отпразнува 80 годишния си юбилей. Композиторът неведнъж е споделял, че харесва и се възхищава на гласовите данни на Неделчев, но единствено в нормалните му парчета. По-нестандартните творчески излияния винаги стават далеч по-известни, какъвто е случаят с най-новия клип «Различните». Но в албума сега ще чуете колко сериозни неща правят. Да видим. Те някак си не излизат. Това не е малко проблем, казвам. Има интернет да се търси. Шоуменът има готов отговор на въпроса защо се появява полугол, с перука, грим и на всичкото отгоре облечен с рокля. Това се харчи в момента. Даваш сир, те гледат. Фолк иконата на 90-те, Луна, също изгледа спектакъла, поднесен от Икебаната. Блондинката дори снима публиката за спомен. През това време Анджи се забавляваше в компанията на Теди Джорджо. Творчеството на Диан Неделчев повдига много въпроси. Дали е кич, неангажиращо забавление или смисълът е по-дълбок, ще оставим да прецените сами. Много съм положителен, амбициозен човек и вярвам в доброто.